В Закона има някои положителни неща, но по-голямата част от предложенията за нас са, меко казано, така съмнителни и доста спорни. И ще дам няколко примера от това, което се предлага в Закона. Първо, същината на предложението в Закона е създаването на национални курорти. Както казаха и преди мен изказалите се, а така също и докладите на комисиите, стана ясно, че национален курорт съществува и към момента. И то е по смисъла на параграф 1, точка 13 от Закона за здравето. И според нас не е необходимо допълнителни утежняващи определения и правомощия в този смисъл. И както казах, ще дам няколко примера за това, за положителни и отрицателни предложения в този законопроект. Първо, предложението за създаване на националните курорти. Положителното в това е, че се предлагат съкратени почти два пъти срокове за административно обслужване на икономическите оператори, които оперират в националните курорти. До тук с добрите новини за националните курорти. Отрицателното. Предлага се продуктово зониране в националните курорти. Тоест, определят се зони, в които може да има шум, примерно до 1-2 часа през нощта, защото да не се лъжим, това е основният замисъл на това продуктово зониране. Колеги, представете ли си, тъй като правата за решаване на правилата в тези национални курорти се дава на общинските съвети. Първо, ако даваме на общинските съвети тези права, защо тогава тези курорти ги наричаме национални? Ако са национални, те би трябвало да се регулират на национално ниво, а не на ниво общински съвети. Второ, току-що приключиха местните избори. Всички ние сме свидетели в много общини как в общинските съвети влязаха така чисто местни структури, сдружения, които са изцяло икономически групи, групи по интереси. И тези групи не бива да им се дава право те да определят кой в коя зона попада, в националния курорт. Защото по тази логика, ако вие имате заведение някъде в националния курорт, вие ще попаднете в правилната зона, като си платите. А като имаме предвид, че националните курорти в голямата си степен са малки с численост, общинските съвети в националните курорти са малки с численост от 10-15 общински съветника, то няма да бъде и скъпо да си платите, за да попаднете в правилната зона. Тоест, създава се среда за корупция. Относно въпроса с експертните комисии. Разделянето на експертна комисия пък по категоризирането и експертна комисия по сертифицирането е положително, защото към момента имаме доста сериозно забавяне в прекатегоризирането и пресертифицирането на обекти. Така че това е предложение, което подкрепяме. Но в същото време не подкрепяме създаване на експертна комисия за регистрация на ски училища, защото това е по-скоро от компетенциите на Министерството на младежта и спорта. Другото предложение за създаване на друга комисия, експертна комисия за определяне на сложността на ски пистите. Това също, според нас, е от компетенциите на Министерството на младежта и спорта, защото Министерството на младежта и спорта се занимава с професионалисти, с спортисти, докато Министерството на туризма се занимава по-скоро с туристи. Относно предложението за ски училищата, положително в това предложение е, че професията се упражнява само чрез ски училища. Отпада възможността свободно да се упражнява професията ски учител, което е положително, защото по този начин се избягва възможността случайно попаднал турист, случайен турист да си наеме случайно попаднал ски учител
спорни компетенции. Така че ски училището носи някаква отговорност и дава някаква гаранция за това, че ски учителят все пак има необходимите компетенции. Така че това го подкрепяме. Относно отрицателното въздействие върху по тези предложения. Приравняването на професията ски учител с професията ски треньор. Ясно е, че ски треньора се занимава с професионални спортисти, които възпитава в високо спортно майсторство и подготвя тези спортисти за състезания. Докато ски учителят, неговата работа е да се занимава с туристи-любители, които са отишли, които се опитват да упражняват, да се учат на този спорт. Така че за тях не е необходима такава компетенция, каквато е на ски треньорите. Така че това предложение също не го подкрепяме. Колегите ще кажат и някои други предложения, които също не подкрепяме. Благодаря за вниманието.